Милен Дулев, кмет на община Белене. Втори мандат от местна коалиция. Екипа, който е създаден в първия мандат, в момента също е с нас, така че нямаме сътресения в общинска администрация, имаше промяна в заместник кмет. Миналите проекти, приключихме пречиствателна станция, воден цикъл на град Белене, стартирахме общински пътища проект на стойност 6 милиона лева, имаме договорени проекти за около 2 милиона и половина, до края на програмния период трябва да бъдат реализирани. Това са улици в град Белене, край Дунавски парк, приключваме култивацията на общинското сметище и канализация на един квартал град Белене. Цялният патронаж работи, хранат са над 260 човека, които са обхванати по програмите за COVID и цялен патронаж, който си е държавно делегирана дейност. Безработицата в община Белене не е много висока, прибраха са част от хората от чужбина. В община Белене през 2019 година се обратимихме с град Обнинск, Русия. На територията на град Обнинск се намира първата ядрена централа в света и поради това, че очакваме изграждането на втората ядрена централа в България, направихме побратимяване. Трябва да благодарим и на полицията в община Белене, и на цялото население на общината, които спазваха мерките през карантината. Община Белене е различна с 5 неща от всички други общини. Първото е крепостта Димо, която е от малките крепости по поречието на река Дунав, която е съществувала от 1 до 7 век датирана и е от малкото, които е възстановяване цели 5 пътя. При нея първата крепост доказано, че е била с много малки размери, глинено дървена ограда. Последния вид каменна конструкция, ширината на крепостната стена е около 2 метра и половина, което за новия период е било много голяма постройка. Вътрешната сграда, която се води за митница, такава сграда на 2 етажа няма по поречието на река Дунав. Единствената доказана такава сграда се намира в Египет, която е с нещо подобно. И чакаме новите разкопки, за да можем да кажем точно какво е било. Природен парк Персина, който е единствен на територията на България по поречието на река Дунав. Остров Персин е най-големият български остров. Дълъг е около 16 км, най-широката си част 5 км. Островната група наброява около 18 острова, в зависимост от нивото на река Дунав. Природен парк Персина. Създаден е от 2000 до 2003 година. Могат да се видят над 260 вида птици. Най-голямото рамсарско място на България. Това е вода до 60 см, където се размножават рибите и съответно има храна за птиците, които са на територията на парка. Тук могат да се видят морски орел, една от най-застрашените птици, малък корморан, голям, чапли, различни видове, пеликаните, които вече от 3 години са на територията на нашия парк и са гордо за парк. Природен парк Персина е популярен по цялата територия на Европа с това, че влажната зона е единствената, която е възстановена по поречието на река Дунав. На територията на общината се намира единствения лагер с останки от времето на предните режими,
който е съществувал от 1949 година до 1959 официално и след това е съществувал в различни периоди. Блажен Евгений Босилков, който е католически епископ, убит 52-я година, папа Йоан Павел II му дава титулата Блажен на една степен преди светец. Надяваме се, че ще бъде първия светец на България от католическата религия. Намирате се в Хасковски минерални бани. Аз съм Анелия Тенчева, управител на единствената болница, специализирана за рехабилитация в Хасковски минерални бани. Нашата дейност стартира през 2015 година като лечебно заведение от първо ниво на компетентност и такова беше до миналата година. През тези няколко години бавно и поетапно развивахме своята дейност. Грижим се за нашите пациенти, като първоначално сме работили по програма за профилактика на НОИ и предлагайки пакет от услуги на свободен прием. От миналата година решихме да стартираме и да инвестираме в така очакваното повишение на нивото, след което пред нас се отвориха нови дейности и от февруари месец успяхме да сключим договор с Национално здравноосигурителна каса да започнем работа по две клинични пътеки. Интересът към минералната вода е много голям. Хората очакваха този вид дейност и, както се и очакваше, записванията станаха доста лавинообразно. По програма на профилактика на НОИ също се сключихме договор, но за съжаление обстоятелствата, както в световен мащаб, така се отразиха и на нас. След стартирането ни от 4 март, в рамките на 7 дни дейност, нещата потръгнаха много добре и ние трябваше да преустановиме, като се съобразихме с изискванията да се ограничиме всички по домовете си и със заповед бяхме затворени за дейност. Хората наистина останаха разочаровани, но от 18 май отново работим и може да се каже, че бавно и постепенно отново пациентите ни се завръщат. Водата наистина е уникална. Оборудването ни, което е в лечебното заведение, е съвременно, ново. Обзавеждането ни в стаите е такова, че да бъде приятно на всички. Всички стаи са ни само с две легла, с самостоятелен санитарен възел, вани. Целият комплекс е с минерална вода. Имаме два огромни резервуара, в които минералната вода се охлажда. И потребите дори и в студената вода е минерална. Така че нашите пациенти получават на 100% минерална вода и на 100% лечение и ползата от нея. Персонала ни е много внимателен, учтив, има какво да се желае. Младите кадри малко липсват. Надявам се, че с времето и от тях ще имаме малко помощ. Инвестирали сме тук като знание и като опит. Искаме да има повече процедурчици на термални услуги, за да могат да поемат самите пациенти, когато имаме повече водни процедури. А медицинският персонал е много важен в цялостната тема на лечение. Надявам се, че нещата ще продължат в този начин на развитие. Цената работи изцяло да се развива
този туризъм. Почти няма изложение туристическо, което да няма танд, на който да бъдат демонстрирани всичко това, което се предлага на местно ниво, включително и нашето лечебно заведение. Имаме пациенти, които са от първите месеци на откриването ни тук като лечебно заведение и всяка година ни посещават по едно и също време. Доволни са много хората и това се личи от самите техни отзиви, които имаме долу писменно ставени за целия персонал. Доволни са и от храненето, доволни са и от обслужването, доволни са от персонала. Надявам се, че така и ще продължим за напред. Обичам се, стрелча бунтовна, спенливата малка река. Балкана обичам... Казвам се Неделка Фингарова и съм временно изпълняващ длъжността кмет на община Стрелча от 27 декември 2019 година. За времето, в което съм на поста, това е динамично време, в което трябваше да бъдат свършени доста неща, свързани и с изпълнението на инвестиционната програма, проекти, които в предходен мандат бяха спечелени и средства, които бяха осигурени за общината, а те не са малко. Спечелихме проекти за реконструкция на детска градина, за благоустрояване на 8 броя улици, проекта за изграждане на спортна площадка, за реконструкция на градска минерална баня, както и за реконструкция на градски стадион. Все възлови обекти в град Стрелча от момента на тяхното построяване не е имало такива сериозни проекти и извършвани ремонтни дейности. Младите хора в община Стрелча, за съжаление, нямат възможност за голям избор за реализация. При нас основно е засегнат туризма. Ние нямаме развита друга икономика, голяма, така че в момента много млади хора пътуват за работа в съседни на нас общини. Има и доста млади семейства, които, за съжаление, са извън пределите на родината. Град Стрелча е едно прекрасно място за отдих, за възстановяване. Ние разполагаме с минерална вода, изключително лечебна. Ние разполагаме с едно богато културно-историческо наследство. Също така с розови масиви, които придават една изключителна автентичност и разпознаваемост на нашия град. Хората, които идват тук веднъж, винаги се връщат отново и отново, за да усетят от чара и обаянието на това малко, китно населено място. Това е помещението, в което става приемането и окачеството на розовия цвят. Три кантара. Помещението е разделено на две зони. Жълтата линия разделя биологичната част от конвенционалната. Фабриката е сертифицирана и като биологичен производител на етерични масла от 2014 година. 1955 е построена, т.е. първата кампания. След като се приеме цвета, през тези отвори слиза долу в склада за съхранение. Там се съхранява, докато дойде момента, в който да бъде преработен. Има дървени улии по време на кампанията, през които цвета, за да се късат турбите, са плъзга надолу. Се пускат турбите по тях. Бих препоръчала да се види историческия музей, защото той говори много за историята на града и могат да се видят много артефакти от археологията. Една от големите тракийски могили, жаба могила, е на територията на община Стрелча. Има сериозни артефакти, които могат да бъдат видяни в отдела археология на историческия музей. Друго, което може да се види в околностите, освен жаба могила, това са скални образования на местностите Скумсалем, Качулата, които са защитени природни обекти и също представляват едни уникални тракийски мегалити и са много интересни за хората, които се интересуват от археология.
читалището на града. За него също сме кандидатствали за финансиране, защото той също е една изключително красива сграда, която се нуждае от саниране и от ремонта. Читалищата са пазителите на културата. Това е мястото, където се съхранява традициите, обичаите, българщината. Тези средища трябва да бъдат пазени. В читалището ни се помещава и библиотеката. Има самодейни състави, които развиват дейност. Имаме самодейен театрален състав, имаме няколко певчески състава, изпълняват песни от Стрелчанския край. Правиме в годините фестивал на Средногорието тук в града на всеки 3 години, който е изключително цветно, пъстро мероприятие. Идват състави от цялата етнографска област Средногорие. Танка ми снага лудо израсна. Имаме много хубав парк на миниатюрите, който освен, че представя местните ни дадености, той по интересен начин прави препратка и към други исторически забележителности в страната. Представени са Мадърския конник, представен е монумента на Шипка. Можете да се разходите и да видите едно много приятно място за отмора, което също носи своя исторически дух. Друго, което можете да видите в общината, нашите минерални извори, нашия минерален плаж открит, имаме и закрит плаж, минерален басейн, да се запознаете и с лечебните свойства на минералната вода, която е толкова отличителна за нас. Семейството е това, което ми помага, когато имам особено трудни моменти, те винаги са до мен, за да мога да се справям и с предизвикателствата на всеки следващ ден. На моите съграждани искам да пожелая никога да не губят воя ентусиазъм, устрем за развитие, да бъдат здрави, да не губят оптимизма си, че Стрелча е едно добро място за живеене и ще продължава да се развива, защото имаме какво да покажем, имаме какво да дадем. През 1976 година под егидата на Градския съвет и научното ръководство на доктор Георги Китов с участието на научен експедиционен клуб ЮНЕСКО в Стрелча започват системни археологически проучвания. Най-голямото откритие, което прави експедицията на доктор Китов, това е жаба могила. Под самия могилен насип има две съоръжения. Едното е гробницата мавзолей, а другото е светилището храм. Първоначално съоръжението е използвано като мавзолей за ежедневно посещение и поклонение. След смъртта на знатния тракиец, съоръжението спира да се използва като мавзолей и е извършено погребение. След извършване на погребението е махната двукривата врата и е поставена каменна плоча. Това са леглата на осите, на които е лежала първоначално тази двукрива врата. Интересен е начинът на скрепяване на блоковете. Отстрани и отгоре между всички блокове има поставени метални планки, които са заляти с олово, с цел да се постигне здравина на конструкцията. Този покривен блок отгоре може да видите, че от вътрешната страна той има пластична украса, а тя със сигурност не е направена, за да не се вижда. Тоест можем да предположим, че този блок е донесен от някъде и поставен тук на входа. Трите плочи, които фланкират входа, имат пластична украса. Най-добре орнаментирана е покривната плоча, която има три орнаментални пояса. Юнийска кима, лезвийска кима и един ред геометризирани брашнанови клонки, както и перлов низ. Намираме се на скално светилище Кулата, разположено близо до Стрелча. По тебе тъгувам сега. По тебе тъгувам сега. По тебе тъгувам сега. Дори в чужбина да бъда, далече от близки. Намираме се на мегалитния комплекс Кумсале, който е един от най-големите, разположени на територията на България. От Кармила толкова с герой. От Кармила.